Бати зора. Такова включване са правя. В принцип нямах намерение да се включвам, ама... Значи за 3 км над 700 метра денивелация съм качил. Може да е по-малко. Около 600. Сега трябва да ида ето там. Така. Показвам къде трябва да ида. Там горе се виждат едни точици. Ето там. Трябва да мина по този баир. Много несериозно. Качи го това несериозен връх, дето при малко се оплаквах. Си признавам за колко време. Ама бая зор. Бая пот. Бая пахтене. Така да, още го как качвам, ама си заслужа. Малко ще покажа откъде точно. И гледката от най-горе, най-високо. Това е панорамната гледка отгоре. Ме заслужава си. Супер гледка. Нищо. Направо е необятно за очите. Има още малко. Значи остава ми още едно изкачване. Пише, че с 14% денивелация за 6 км 800, не 6 км и нещо 870 съответно метър денивелация. Нямам търпение да го видя, още вървя към него, към последното качване. Нямам търпение да го видя какво представлява. Имам някаква представа, но не съм много сигурен. За малко ще има пак включване. Едни интересни приятелчета и там пазача ме видя и ме залая. Ама ние сме приятели. Той не ме позна просто. Сега ще видим каква е ситуацията. Да, тук продължава още такива кравички. И талент сам има. Значи, видях това, което ни очаква. Да катерим тези гадни 2 км, които остават с 390 метра денивелация. Аз ще го покажа. Ей го е там. Там се виждат ни младежи, дето го катерят. В момента ни точици има. И е там. Пъплят. Да, готино ще бъде и тежичко. До после. Както казва Тодор Колев, и след мъглата, пак мъгла. Не е сериозно. Горе още трябва да катерим. Бати. Качих го, Тегаво го качих. В интересния се заслужава гледката. No more climbs, а? Дали?